Представяме ви 3 начина за разкрасяване на веждите ви, в зависимост от тяхната естествена форма и от ефекта, който желаете да постигнете. Първо, за постигане на естествено дебели и добре оформени вежди, използваме молив Brow Satin в 2 стъпки. Най-напред използваме цветната част и, следвайки естествената форма на веждите, нарисуваме косъмчетата и запълваме евентуални празноти. Успоредно с това ги разресваме, като по този начин постигаме подредени и хубаво оформени вежди. За малко по-кадифен вид на веждите е необходимо с намиращата се на върха на молива малка гъбичка леко да разнесем цвета по продължение на цялата дъга. Второ, Brow Drummer. Спирала за вежди използваме при естествено гъсти и добре очертани вежди. Продуктът се нанася лесно с четчица, с леки движения по посока на растежа на коса му. Тази спирала за вежди ще направи така, че те винаги да бъдат добре разресани, дискретно отцветени и фиксирани. Трето, за по-силно изразени вежди, с интензивен цвят и по-забележима промяна, използваме молив за вежди Master Shape. Следвайки естествения растеж на косама, очертаваме веждите с цвят, като успоредно с това ги оформяме с гребенчето. Предлагат се 3 нюанса на този молив, така че можете да изберете този, който в най-голяма степен се доближава до цвета на вашите вежди.